Бизе Спорт кросовър на Toyota е концептуално SUV купе, което трябва да влезе в серийно производство още следващата година. Автомобилът е разработен съвместно с BYD, като се предвижда да се продава в Китай от FAW. Японците все още не са оповестили точните характеристики на новия автомобил, но се очаква задвижването му да бъде идентично с това при познатия Бизе 4X.